Темата на Нова с Натали Пашева. Добре дошли в една от многото малки Българии, извън нашата голяма България. За последните десетилетия сънародниците ни, които живеят в чужбина, са вече близо 3 милиона, по неофициални данни. Тук в Германия дом са създали около 420 хиляди българи, сочи статистиката, но вероятно броят им е много по-голям. Всеки от тях със своята собствена история пише историята на българската миграция. Как се промени тя през годините? За първи път ще ви покажем впечатляващи цифри от мащабно изследване за сънародниците ни в чужбина. И ще влезем в домовете на някои от тях, за да разберем обръща ли се процесът и започват ли българите зад граница да се прибират в България или страната ни продължава да се обезкървява. В следващите минути ще пътуваме през времето и ще прекосим няколко държавни граници в търсене на отговорите. Независимо по коя улица и в кой град в Германия ще вървите, има сериозен шанс да чуете българска реч зад някой ъгъл. Почти във всеки по-голям град ще откриете български магазин, българско неделно училище и курс за български народни танци. Колко са българите тук и как се е променила миграцията през годините? По темата вече има детайлно изследване и негов автор е професор Марина Лякова. За последните 10 години имаме 4 пъти нарастване на броя на българите. В момента има някъде около 400-420 хиляди български граждани. Как обаче се променя профила на българския мигрант през годините? Професор Лякова разглежда три големи периода на българската миграция в Германия в своето изследване. Първият е до 1989 година. Думата, с която избира да го нарече, е възпирана миграция. Изключително трудно, да не кажа невъзможно, беше да се напусне България. Това през периода 45-89 година изобщо не е било даденост, то е било абсолютна привилегия и изключение за малцина. Много българи млади не знаят за така наречените открити листове, за това, че примерно ако искаме да посетим градчета като Мелник, Петрич или Синеморец, през този период 45-89 година това е било изключено или имало специални разрешения, наречени открити листове. Както, например, малко известно и младите може би изобщо не са чували, че имало така наречените изходни визи. В хода на изследването си Марина се среща с българи, достигнали до Германия преди промените през 1989 година. Тези хора са в голяма степен белязани от начина на напускане на България. Част от хората дори не искаха да имат контакт, да разказват за миналото си, защото някакво отношение това е някаква травма. Много трудна група. Най-различни биографични модели има хора, които примерно са напуснали България, отивайки на командировка в примерно Либия, класика абсолютно, и след това взимайки самолет по погрешка в кавички през Франкфурт, просто остават в Западна Германия. Като цяло голямата травма е, че тези хора години наред не са имали възможност да се върнат в България, да общуват със семействата си. Такава е историята на Асен. Той използва командировка в Чехословакия, за да премине германската граница. Подава молба за политическо убежище в ФРГ. Месеци наред прекарва в бежански център близо до Нюрнберг. След одобряване на молбата му, Асен остава да живее в Бавария и години наред работи като техник, макар в България да е дипломиран инженер. Хората, напуснали България като Асен, днес е трудно да бъдат открити. А тези, които не успяхме да открием, отказаха да застанат пред камера и да се върнат в миналото. Късната есен на 89-та година. Съдбата изпраща Сашка, тогава Кока Лува, а днес Кентман, в последния момент на този първи голям период на българската миграция в Германия. Съдбоносните дни на промените са съвсем пресни и всичко между знака на старото и новото, което предстои. Края на 89-та година имаше конкурс за категория в концертна дирекция музика, се казваше тогава. И аз този конкурс го спечелих, с солистична категория взех. В Германия тогава нямаше възможност да дойдеш, ако нямаш договор. Тъмън бях свършила моето следване в Българската консерватория с пиано и не знаех на къде. Кой можеше да замине? Този, който беше смел и който искаше да направи нещо ново и нещо необичайно.
съдбата изпраща Сашка в кафене във Франкфурт, където изпълнява забавна музика, но бързо разбира, че това не е за нея. Тази забавна музика ми осигуряваше достъп до Франкфурт, до Германия, но не на всяка цена. И аз тогава разбрах за себе си, че това не е пътя, по който искам да вървя като професионалист. В Германия оставането тогава беше свързано и с така наречената Arbeitsvisum, значи виза за работа. Но на мен не ми се наложи за това, защото аз тогава имах връзка с моя бъдещ съпруг и просто си дойдох при него в къщи и той организира абсолютно всичко след това за мен. Така Сашка остава във Франкфурт и живота влиза в обичайния си ритъм. Създава семейство, двете деца се раждат тук, а сега се радва и на внука си. А през цялото време музиката остава неизменна част от живота й. Срещата ни се случи в напрегнатите часове преди поредния й концерт. Днес Сашка не мисли за завръщане в България. Споделя ни, че иска да е близо до децата си. Разказва, че и приятелите и познатите от нейното поколение, завърнали се в България след години живот в чужбина, са единици. Чувала съм за българи, които са се завърнали. Познавам една моя колежка, която се завърна от Италия, където беше живяла 33 години. Работи като учител, преподавател по пиано и казва, че е много доволна, защото българските деца са много даровити и много музикални. С промените идва и промяна за българите, решили да поемат към Западна Европа и в частност Германия. Българската миграция в този период професор Лякова нарича прикрита. Границите на България вече са отворени, но на пътя е поставено ново препятствие – визовият режим в Западна Европа. Годината е 1998. Пролет, 18 април. В Германия пристига Мариана Томова. Историята почна, когато следвах в УНСС, в София, специално с МИО, Международни икономически отношения. И така след една година реших, че ми трябва и международен опит. И тъй като бях завършила гимназия с немски език, естествено се насочихме към Германия. С много документи, перипетии и неизвестности. Ами много трудно се получаваше виза. Това беше вече почти невъзможно едва ли не, защото, както казах, когато аз трябваше, нали, да кандидатствам за университет в Германия, за да получа виза, то условията бяха ужасно големи. Първо успех, това е едно на ръка. Второ, къде ще отида? Място на пребиваване предварително. Кой ще гарантира за мене? В банката трябваше да има бордеро, доказано от известна сума, ако не се лъжа, около 10 000 лева. Тогава бяха марки все още. Мариана помни и първият си ден в Германия през пролета на 98-ма година, когато отсяда при германско семейство и новият ѝ живот започва. И когато пристигнах на гарата във Франкфурт, там се бяхме оговорили срещата с жената от това семейство да ме посрещне. На времето беше много... Да, написахме си, изпратихме си снимки, написахме си, разбира се, кой откъде е, как се казва и така нататък. В крайна сметка се търсихме цял час, а бяхме на едно и също място, едва ли не една до друга. И когато се намерихме, тя няма да я забравя, тя беше много сърдечна, оплака се веднага, отворена, има мигрена. Не искаш ли да караш ти колата? И аз направо, към Боже, какво доверие, как така ще карам колата? Аз за пръв път съм в Германия. Българите, с които Мариана се запознава в края на 90-те години в Германия, също са единици. Аз не знам как се намирахме българите, честно казано. Нямаше такива почти, ако по случайно се запознаеш с някой. Както аз с моя съпруг. Тук в Германия Мариана създава семейството си, раждат се двете и деца, участва активно в българското сдружение Импулс във Франкфурт. И въпреки годините в Германия, връщането в България за нея не е изключена възможност. Има много такива приятели, дори и хора, когато са дошли по мое време. Въпреки че тук са прекрасно устроени, намерили си прекрасна работа, уредено е всичко, явно не е тяхното. По една или друга причина и се връщат в България. Наистина, доста хора се връщат в България, което от една страна ме радва.
И частно си, аз никога не съм зачертавала тази опция при мен да се върна в България. Годината е 2007. България влиза в Европейския съюз. 3, 2, 1! С това събитие започва и третия голям период за българската миграция. Невидимата миграция. Невидима, защото за българската миграция изобщо не се говори. Тя дори човек има чувство, че на практика не съществува в немското публично пространство. Който иска, взима паспорт, куфър и просто идва и започва да работи. Има работни места. Няма някакъв проблем, който да спира тази миграция. И затова тя е абсолютно в този смисъл невидима. И много българи, това е също една особеност, напускат, примерно, Германия, но те не се връщат в България. Те отиват в Нидерландия или, примерно, във Франция, да живеят, да работят, или в Швейцария. Също така идват много хора от други страни, български мигранти от Испания, например, от Гърция. Годината е 2016. Маргарита Спасова започва нов живот в Германия. След година прекарана в Швейцария, Маргарита се насочва със семейството си към Германия. Моят съпруг е германец, искаше да дойде в неговия град Узинген. И затова решихме да се преместим тук. Дойдох в февруари 2016. Днес Маги запознава германците с вкуса на българското вино и активно участва в различни проекти на българското сдружение Булус. Срещнахме семейството и в напрегнат момент. Строят си нов дом. Но въпреки това Маги си остави отворена врата и за нов живот в България. Моето впечатление е, че българите в Германия, поне от нашата общност тук в Франкфурт, сякаш намаляват и се прибират обратно в България. Това е една тенденция, която започна с корона кризата. Имам познати, които живееха тук 20 години. В един момент казаха, не, ние се прибираме, искаме обратно в България, искаме нещо ново и различно. И не е единичен случай, има доста такива. И странното е, че не се връщат обратно, си купуват къщи, устройват се, записват децата в училище. Свидетели ли сме на зараждането на нова тенденция, при която все повече българи живели в чужбина се връщат в България? Хора, които, особено млади хора, които завършват тук образованието си, се връщат в България, но миграционният баланс от гледна точка на Германия е положителен. Значи на година примерно 60 000 българи идват наново и 40 000 се изселват. Значи всяка година идват около 20 000 повече остават. Да. Последната година бяха 16 000, които останаха, но е много рано да се говори за тенденция и за обръщане на тенденцията. Неизвестно и колко от българите, които напускат Германия или други страни, се връщат в България, а не избират друга държава за следващите години от живота си. Годината е 2011. Градът София. След като завършва висшето си образование в чужбина, България се завръща Олга Минева. В един момент съзнах, че то няма отиване и връщане, можеш да бъдеш навсякъде, което е настоящото ми ежедневие. Но тогава, може би като грешка го отчитам, аз имах едно усещане за много голяма така категоричност, че заминаваш. Може би защото поколенията, близките до мен и така няколко години по-големите, дори не нови поколения, още носеха това чувство, че ти щом заминаваш, значи край. Това е и първите ми месеци там бяха свързани с много голяма тъга. Заминах там, за да следвам психология в Хайдеберг. Още тогава, докато следва в Германия, Олга вече търси възможности за работа в България. Отидох на изложение, на което исках да видя какви биха били възможностите ми за работа в България и беше усещането, беше се носи пред кутия с бомбони, нали? Ти виж, Просто беше супер привлекателно и буквално година по-късно аз бях един от изложителите. Тоест, чувството ми беше седно съм като рекламно лице за връщането в България. Постоянно повтарях, имаше тогава едни графити София, България супер яка. Наистина това ми беше усещането. Но пак към онзи момент имаше едно чувство за тук и там. Години по-късно Олга завършва магистратура във Великобритания, където живее и нейната майка. Днес работи като организационен психолог за германски компании и всяка година пътува по проекти из поне половината европейски страни. Но заедно с съпруга и детето си се изградили дома си тук, България, където се ражда идеята на Олга да създаде фондация защита на жертви на насилие. Има теми,
по които няма държави, по които всички трябва да се борим заедно. Започнахме тук да създаваме неща, които да искат да пратим там като добри практики. Програмата ни за подкрепа на служители на работното място в превенция на насилието. Се оказа, че тук много често компании са пионери в този начин на въвличане на жена сървайвър като лектор за служителите. И сега имаме запитвания, интерес от няколко европейски държави, които искат пък това, което сме създали тук, да го пренесем там. И тогава нещата се преляха в главата ми. Установих, че няма тази драматична, будеща носталгия, разделителна линия, вододел. Затова и Олга отдавна вече не използва думата емигрант. Вярва, че тя може да изчезне. Свят, в който намирането на собствено място и дом не винаги е бягство, а по-скоро свобода, любопитство, осъзнат избор.